Когато бях на 7 години един ден, досаждах на майка ми за нещо. Непрекъснато я тормозах за нещо, което обаче сега не мога да си спомня. Изведнъж обаче, докато й говорех, нейното поведение се промени. Изражението й беше на напълно различен човек и тя буквално замръзна на дивана, на който седеше. Аз, разбира се, забелязах, че нещо не е наред и я попитах какво става. Тя обаче ми каза с много тих глас: "Имаш 10 секунди да бягаш. Направи ме много ядосана." Разбира се, аз я попитах: "Какво?" Тя обаче ми отговори и първоначално започна да отброява много бавно. И когато стигна до едно, просто ми каза: "Бягай." В тази секунда веднага започна да спринтирам по стълбите, плачейки по възможно най-силният начин, молейки се някой да ме чуе. Тя, разбира се, веднага тръгна след мен, опитвайки се да хване краката ми и да ме довлачи до себе си. Аз успях да стигна до вратата на тоалетната. Влязох вътре в тоалетата и се заключих. Тя отиде на вратата и започва да буска и да вика като някакъв лунатик. Никога не съм бил по-оплашен през живота си. Прекарах там известно време, което чувствах като часове. След известно време обаче баща ми се прибра от работа и успя да ме накара да изляза оттам. А майка ми се държеше така все едно нищо не се беше случило. Една вечер хванах брат си да се роя в някакъв много странен уебсайт. В сайта беше пълно с снимки на оръжия и нелегална дрога. Ние двамата сме доста близки, така че по принцип не крием неща един от друг. Така че когато го попита какво прави, той веднага ми отговори, че си поръчва дрога от някакъв уебсайт на име Mr. Nice Guy Market. Казах му, че това е нелегално и че най-вероятно ще бъде заловен заради това. След това обаче той ми каза, че е в безопасност и е анонимен в дълбоката мрежа. Аз му казах с абсолютна сигурност, че според мен това са пълни простотии, че всичко може да се проследи. Той обаче ми каза, че използвал това вече около 10 пъти и че не мога да го спра. Така че се отказах и просто го оставих да си поръча дрогата. Той намери някакъв нов вид марихуана, наречена отровната кралица. Имаше едно позитивно ревю. Аз посъветвах брат ми да намери някое друго с повече позитивни ревюта, но той започна да държи като някакъв професионалист, казвайки ми да се успокоя. Брат ми също каза заяви, че понеже продавачите от напълно същия щат като нас, следователно покупката ще бъде много по-бърза. Той направи своето нещо. Той използва някаква странна програма, чрез която инкриптира своето съобщение до продавачът. Това нещо включваше името му, адресът ни и друга информация. Отново казах на брат, че това е голяма грешка и че не бива да прави това, но той ми каза, че всичко ще е наред. Измина седмица и брат ми започва да се паникьосва, мислих, че най-вероятно е бил измамен, понеже нямаше абсолютно никакъв отговор от продавачът. Иронично или не, през напълно същата вечер получихме силно чукане на вратата ни. Аз се притесних. Веднага си помислих, че това най-вероятно е полицията, че най-вероятно са хванали брат ми за това, че си купува нелегално друга онлайн. Обаче се оказа нещо дори още по-лошо от полицията. Отворихме вратата и бяхме поздравени от някакъв странно изглеждащ мъж с буйна разрошена коса, кафява брада, дебел корем и очевидно фалшив ролек с едната си ръка. Той след това изрече името на брат ми и видях как брат ми престъпва назад малко. След това човекът попита брат ми дали той е бил този, който е поръчал тревата. Брат ми обаче не знаеше как да отговори. Единственото нещо, което го чух да измрънка, беше: "Мисля, че ще изпратите." След това човекът ни каза да дойдем с него до ванната, за да може да наеде тревата. Аз казах на брат ми, че това не е добра идея, но той излезе и без друго. Аз обаче трябваше да го проследя, за да съм сигурен, че нищо нямаше да стане. Не се чувствах много спокоен в тази ситуация, просто нещо не беше наред. Докато вървяхме до там, когато стигнахме до половината път до вана, видях на прозорецът нещо странно. В колата имаше някакъв човек с ски маска, който почти се виждаше заради нея. Видях също така човека, който не водеше към вана, как направи жест на човека в колата да залегне и той го направи. В този момент аз веднага грабнах ръката на брат ми и го завлякох обратно до къщата. Не осъзнах преди да е твърде късно, но забелязах, че човекът зад нас ни преследваше през цялото време. Все пак обаче успях да затворя вратата и след това да я заключа.
Те най-вероятно са видяли, че няма никакви коли на тротуара и си помисли, че нашите не са вкъщи. Човекът отвън започва да рита и да тряска по вратата, опитвайки се да я отвори. За наш най-голям късмет обаче, по-голям човек, който разхожда своето куче, чу цялата шамотевица и отиде пред човек, който чукаше на вратата, за да го попита какво прави, което очевидно го оплаши. Гледахме от прозореца на къщата как човекът влиза във вана и как след това той изчезва. Бях толкова притеснен от това да кажа на баща ми какво се беше случило, дори ако това означаваше да изпортя моя брат, че веднага, що ми се прибра вкъщи, аз сил до вратата, за да го поздравя. След това обаче погледнах към пътя навън и видях напълно същият ван от преди малко. Това беше обаче само за няколко секунди, понеже веднага след като го забелязах, ванът изчезна отново. Всъщност от тогава не съм виждал този ван, а от тогава изминаха цели 3 месеца. Мисля, че това беше добър урок за брат ми, който го научи, че не е много добра идея да се ровиш много в дълбоката мрежа. Тази история се случи преди много време. Мисля, че стана през 2002 година, когато Крейглис беше в своите ранни години. Много хора не биха знали това, но тогава Крейглис беше доста различен от сега. Беше много повече като онлайн гаражна разпродажба или просто място, където хората публикуваха свои стари вещи, от които искат да се отърват. През напълно същата година оттам си бях взел баскетболен кош, хокейна мрежа и спойлер за колата ми, и всички тези неща бяха в перфектно състояние. Би бил късметлия, ако намериш нещо подобно в Craigslist тези дни. Малко преди това обаче да се случи и преди да си взема тази безплатна мрежа, за която току-що говорех, аз и синът ми бяхме отчаяни да намерим такава. Намерихме една такава за $50. Тази мрежа също така идваше и с шайба и 2 стика за голф. Аз също имам снимка на тази обява и до ден днешен. Това звучеше като перфектната сделка. Проблемът обаче беше, че човекът живееше на около 2 часа път. Веднага се обадих на номера, който той беше стоял в обявата, и той звучеше доста нормално на телефона. Той имаше дълбок и тъмен глас, но все пак нищо чак толкова странно. Все пак обаче забелязах, че в гласът му нямаше чак толкова много емоция. Той обаче се съгласи да се срещнем на половината път заради голямата дистанция между нас. Каза, че ще сложи всичко това, което ние сме поръчали в багажика на своя пикап. Той също така обаче каза и че ще може да потегли след като свърши работа, което беше по-късно през деня, когато вече е тъмно. Разбрахме се да се срещнем на някаква спирка за почивка на магистралата. Аз и моят тогава 11 годишен син потеглихме с минивана на моята жена, понеже това беше единственото превозно средство, което можеше да побере всички тези неща, които бяхме поръчали. След около час път най-накрая стигнахме до спирката, на която, разбира се, по това време да нямаше абсолютно никакви коли. Все пак обаче беше осветено от 3 светлини. Паркирах под точно една от светлините и започнах да чакам. Точно на време на спирката се появи един пикап. Той спря точно пред мен. Аз отидох до него и когато се приближих, установих, че в багажника нямаше абсолютно нищо. Нямаше мрежа. "Хей, ти ли си Стив?" попитаме той. "Да, това съм аз", казах аз. "Окей, добре, моят приятел донася нещата със своя пикап." След това той задвижи пикап си и го паркира точно зад моята кола. Веднага ме обзе лошо чувство. Отидох и казах на своя син да заключи всяка една врата в колата, освен моята. След това още един пикап се появи и, разбира се, и в този пикап нямаше абсолютно никаква хокейна екипировка, за което не бях толкова изненадан сега. Сърцето ми започва да топти супер силно. Бях притеснен и не се притеснявах за себе си, а за моя малък син, който поради някаква причина бях взел със себе си на това пътуване. От единия пикап излязоха поне около 4-5 мъже, които бяха супер мускулести и здрави. Отидоха около мен, обградиха ме и ме погледнаха от главата до петите, давайки ми тази заплашителна физиономия, която по принцип тези хора дават. След това един от мъжете, който беше с гола глава и слънчеви очила, ми каза с дълбокия си глас: "Къде са парите?" Аз моментално извадих портфела си, извадих каквото имах оттам и му го дадох, молейки го да пусне мен и синът ми да ни остави на мира. Той извади около $100 оттам
и очевидно изглеждаше ядосан, настоявайки за още. След това изпрати двама от своите слуги или каквото са там, за да хванат моя син. В този момент изкрещях на човека, казвайки му да не прави това, да остави синът ми на мира. Един от мъжете отиде и щупи едно от стъклата на колата и аз и до ден днешен си спомням ужасния писък, който моя син нададе тогава. Следващото нещо, което обаче се случи, е нещо, което мога да обясня само като чудо. Все едно Бог беше чул моите молитви и беше изпълнил това, което аз исках. В далечината кола се приближаваше близо до спирката. Всички мъже се обърнаха, за да я погледнат. Когато колата приближи още малко, аз вече бях спокоен, понеже това беше полицейска кола. Светлините на колата започнаха да светят, понеже тя вече беше достатъчно близо да може да види какво се случва там. Мъжете моментално влязаха в своите пикапи за секунди и след това потеглиха. Или поне два от пикапите, понеже първият пикап моментално беше хванат от полицейската кола и моментално след това дойде подкреплението. Аз им обясних какво се беше случило и след това те разпитаха хората, които бяха хванали, и те моментално изпортиха останалите доста бързо. Предполагам, мъжете, които бяха хванати с пикапа, в крайна сметка не са били чак толкова лоялни на който и да е бил техния лидер, ако разбира се въобще са имали нещо като лидер. Вярвате или не, всъщност полицейска кола ни придружи до пътя вкъщи, за да може да ме накара мен и моят син да се чувстваме в безопасност. Не искам да навлизам много в детали със случилото се, но всички мъже, с изключение на един, бяха заловени. И съм напълно убеден, че човека, който не е бил хванат, най-вероятно е бил този, който е карал първия пикап. Ако трябва да бъда напълно честен, моите дни в Craigslist не бяха напълно завършени, но със сигурност сега съм много по-внимателен, както за моята безопасност и сигурност, така и за тези на моя син. Когато бях на 16 години, имах вечерен час и не ми беше позволено да съм навън след полунощ по време на уикендите. Моят приятел тогава обаче Хозе нямаше вечерен час. Беше една съботна вечер през 2013 година и тогава моите родители, разбира се, спяха. Хозе искаше да посетим някаква изоставена болница на другия край на града, затова аз измъкнах тихо от стаята си и на пръст слязох долу по стълбите. Отворих и затворих тихо входната врата, след това взех моето колело и се отправих към къщата на моя приятел. Там ние с Хозе се видяхме и започнахме да пътуваме през града. Пътят до там беше около 10 минути дълъг, като аз през цялото време бях плътно зад него. Най-накрая все пак обаче стигнахме до някаква обградена собственост. Извън периметъра беше тази огромна тухлена сграда. Не изглеждаше толкова стара. Тази сграда в миналото е била активна болница, все пак обаче никой в града не се е сетил да се бори напълно. Ние паркирахме колелата си близо до един огромен храст. Следващата стъпка беше да прескочим през оградата, което беше лесно. Третата стъпка беше по някакъв начин да намерим вход за сградата. Започнахме да сканираме периметъра, като се разхождахме, докато най-накрая не намерихме един щупен прозорец. Хозе беше първият, който влезе, като аз включих моето фенече, за да може той да вижда вътре. Вътре изглеждаше доста тъмно, имайки си прави, че беше тъмно. Все пак обаче нямаше да се опитвам да избягам. Беше мой ред да вляза в сградата, докато Хозе осветяваше. Когато вече и двамата бяхме вътре, и двамата бяхме включили нашите фенечета, за да може да виждаме какво става там, всъщност беше доста добре. Стаята, в която бяхме влязли, беше нещо като мъзе. Все пак там обаче нямаше чак толкова много интересни стаи или пък нещо подобно. Намерихме стълбище на следващия етаж. И след като преминахме през тази стара врата, ние вече се намирахме на главния етаж. В главния етаж също така имаше и няколко светлини, които все още светеха. Знам, че звучи странно, но факт е, че няколко от тези светлини все още работеха, правеше място дори още по-зловещо. Сега вече се притеснявахме дори още повече да не срещнем някой друг на този етаж. Така да не казвам, че цялата сграда светеше или пък нещо подобно. Една от всеки три светлини беше включена и беше пълно с много тъмни стаи и коридори. Също така от някъде в сградата имаше и този странен пищящ звук. Наистина беше много страшно.
Все пак обаче започнахме да оглеждаме мястото, като гледахме във всяка малка стая. По-голямата част от скъпите неща обаче очевидно вече бяха откраднати, като примерно оборудването и леглата. За изоставена сграда обаче място изглеждаше доста чисто, очевидно много хора не бяха влизали там все още. Все пак обаче имаше някоя дупка в стената тук и там и някои мърсотии. В сградата имаше една врата, която беше затворена. Аз и Хозе се опитахме да отворим, обаче не се получи. Това всъщност беше доста странно, имайки справи, че всяка една друга стая в това място беше, отворена. Хозе все пак обаче беше прав. Стаите за пациенти, където те си почиват по принцип, нямат ключалки, така че това означаваше, че нещо всъщност блокира вратата това да бъде отворена. Също така, от другата страна на вратата чувахме някакви много странни звуци, като че ли бяха нещо като леки удари. Влязохме в съседната стая и там беше пълно с малки дупчици на стената. Имаше една дупка, която беше съседна на стаята с затворената врата. Дупката беше достатъчно голяма, за да може да погледнеш през нея. Клекнах леко и тихо, за да мога да погледна през нея. Все пак обаче трябваше да настоя очите си към тъмнината в стаята. Все пак обаче, след като свикнах с тъмнината, успях да видя в стаята някаква жена с дълга бяла рокля, която се доближаваше до вратата и гледаше в нея. Буквално бях на път да се напикам, след като я видях. Прошепнах на Хозе да погледне. Той не ми повярва, когато погледна обаче през дупката, той се ужаси. Започнахме тихичко да си говорим за това дали трябва да се махаме от тук. Хозе обаче каза да. Станахме и започнахме да вървим към вратата за стаята. Аз обаче клекнах, за да мога да видя през дупката още веднъж. Когато погледнах отново през дупката обаче, цялата стая беше блокирана, понеже жената се беше навела, за да погледне през дупката също, с тази огромна усмивка на лицето си. Изкрещях. Писъкът ми беше толкова силен, че най-вероятно се беше разпространил из цялата сграда. Хозе даже не ме попита какво става, той просто започна да бяга с мен и ние бяхме обратно към изхода. Той се провря през прозореца, след това бях аз. През цялото време, докато се гърчих, опитайки се да се махна оттам, бях напълно убеден, че тя идва след мен и че няма, че ще сграбчи краката ми, ще ме хване. След като най-накрая и двамата се измъкнахме обаче, взехме своите колела и не махахме краката от педалите си, докато най-накрая не стигнахме до къщата на Хозе. Въобще не се смяхме за тази история, понеже това беше буквално кошмар в реалния живот. Аз веднага се прибрах в къщи, след като казах чао на Хозе. Не се чувствах безопасност никъде, освен в моята къща, в стаята ми с вратата заключена. Ако трябва да бъда напълно честен, никога не съм вярвал в призраци и подобни неща, така че не мисля, че това беше призрак. Даже съм напълно убеден, че това беше просто някаква откачила жена там. Все пак обаче, ако бях човек, който вярва в призраци или пък нещо подобно, тогава със сигурност, на 100%, щях да повярвам, че това там беше призрак. Аз и моят партньор получихме сигнал за влизане в взлом една петъчна вечер. Никога преди не бях отговарял на подобно повикване, но това звучеше сериозно. Та случаят бил следният. Млада жена била сама вкъщи и когато изведнъж чула някакви стъпки, идващи отдолу. Тя позвъняла на 911, но преди да даде своята локация, своя адрес, разговорът бил прекъснат. Стигнахме до къщата и влязохме през входната врата, която беше отключена. И двамата изкричахме полиция, като влязохме вътре и насочихме своите пистолети, очаквайки престъпника да е вече с дигнати ръце. Извикахме за Ана. Това беше името на младата жена. Ана не отговори на повикването. Помислихме си, че най-вероятно е изплашена и че не иска да издава своята позиция на взломаджията. Проверихме целия първи етаж, който беше доста малък, така че това стана бързо. Там нямаше мазе или поне не изглеждаше да има такова. Чухме звука на затваряща се врата горе, което разбира се веднага прикова вниманието ни. Аз поведох пътя нагоре по стълбите.
Всички врати бяха затворени, така че не можех да кажа наистина откъде съм чул звука. Казах на моя партньор да провери тази, докато аз проверявам другата. Завъртях ключалката и след това ретнах вратата, насочвайки пистолета си напред. Беше тъмна стая, не можех да видя нищо. По едно време започвах да чувам дълбоко дишане. Звучеше като дишането на жена. Погледнах към гардероба, чиято врата беше леко отворена и може да видя лицето на някой човек. По-специално окото. Бях убеден, че това е Ана. Казах: Ана, спокойно, може да излезеш вече. Тя не го направи и дишането спря. От другата стая чух: Джейсън, намерих я! Бях толкова спокоен. Бях напълно убеден, че съм я намерил, а сега исках да повърна. Отново насочих пистолета си напред и извиках: Излизай от гардероба! Те обаче не послушаха. След това извиках моя партньор в стаята. Партньорът ми дойде в стаята и светнахме лампата. Когато отворихме вратата на гардероба, там заваряхме тази очевидно надрусала се жена, която държеше нож в едната си ръка. Насочихме нашите пистолети към нея и тя излезе. Просто нямаше друг избор. От тогава все още сънувам кошмари. Слава богу, че бях преместен в друга околност и от тогава не съм получавал подобни повиквания. 12 часа и 17 минути. Толкова показваше моя зелен часовник на таблото на колата ми. Спомням си много добре този час. Тогава се прибирах от моята нощна смяна от аптеката, в която работех. Да пътуваш по магистралата в този час е много опасно, защото там няма светлини и по принцип няма и други коли и много често има случаи, в които Елен се появява на пътя и ти не можеш да го видиш, докато вече не е твърде късно и си го блъснал. Затова и тогава винаги карам бавно. 50 км в час макс. Пътя започва да се извива лека по лека наляво и на хоризонта забелязах ред от отражателни светлини. Много скоро разбрах, че това е била отражателната лента на пътни конуси. Забелязах също така и синята светкаща светлина. Пред тях светкаше и това, което приличаше на отражателния материал на жилетка. Бях толкова объркан, опитвайки се да разбера за какво по дяволите е това, че дори не осъзнах преди да е твърде късно, че трябва да натискам спирачките. Колата ми удари спирачките и скърцането изведнъж спря, като човекът с бронежилетката започва да се доближава до мен, махайки ми с ръце. Предполагам, с махането се опитваше да ми каже да не се движа. Докато човекът се доближаваше, забелязах, че това, което беше под неговата жилетка, приличаше на полицейска униформа. Той почука на моя прозорец с показалеца си. Приех това като свали си прозореца. Свалих прозореца, като сега можех по-добре да видя лицето на човека. За да мога да дам добро описание, той беше черен, около 6 фута висок, кльочтав и с обица на лявото си ухо. Беше и доста млад, може би някъде около 25 годишен. Той започва да говори с много тихи и незаповядващ глас, особено за офицер. Той каза: лиценз и регистрация, моля. За момент спрях и го попитах дали не съм направил нещо грешно, защото със сигурност не карах бързо. Той също спря за момент, погледна малко вляво и след това отново в мен. Господине, това е контролно-пропускателен пункт. Отново ми каза той и отново с много тих и незаповядващ глас. Аз го попитах защо ще му е нужно моето ID и моята регистрация, ако не съм бил заподозрян за нещо. Той се отдръпна леко от моята кола и след това ми каза да изляза от колата си, за да мога да започна теста. Аз излязох от колата и веднага осъзнах колко по-висок е този човек от мен. Ченгето изкара някаква лента от своя джоб и я разтегли до дължина може би около 15 фута. Той ми каза да стъпя в края на ролото с лента и да си протегна ръцете от двете ми страни, като започва да вървя в права линия към лентата. Аз направих това без абсолютно никакви проблеми, като ченгето беше зад мен през напълно целия път, даже може би и твърде близо. Стигнах до края на лентата и вече по-лесно можех да видя светкащата синя светлина. Светлината не стоеше върху полицейска кола, стоеше върху някакъв малък и по-стар седан. Поисках да му видя значката, но той ме погледна с най-празния поглед.
Започвах да разбирам всичко. И наистина имам това предвид. Усеща как сърцето ми потъва. Този не беше Ченге. Той ми каза нещо, което първоначално успях да разпозная, но той започва да върви към колата си, така че предположих, че най-вероятно е казал: ще отида да я взема една секунда. Вече се беше надвесил над колата си, търсейки нещо. Докато той беше разсеян с това, аз веднага влязох в колата си. Той ме погледа, докато вече бях в колата си, и насочи пистолет срещу мен. Спокойно мога да кажа, че натиснах педала с всичка сила, докато колата акселерираше през пътните конуси. Видях светлините на колата му как започнаха да светят, но аз вече бях на около 100 фута разстояние. Вече беше твърде късно. Карах се с може би около 60 км в час и нямаше абсолютно никакъв начин да ме хване. Взех следващия завой и когато на пътя вече нямаше светлини, аз изгасих моите, за да не мога да се издавам толкова много, като завърших пътя към моя дом. Просто ми се искаше тогава да имам даш камера, за да мога да го хвана. Напълно съм убеден, че това щеше да е в новините. Това се случи преди 2 години. Тогава бях извикан да карам нощната смяна в 7-Eleven, в който работех, от 10 часа вечерта до 4 часа сутринта. Магазинът се намираше в тиха и селска околност, близо до която имаше път, на който обикновено имаше много коли. По принцип, по време на тези нощни смени, може да очакваш около 10 или 20 човека, които биха дошли за да си вземат бира или пък нещо друго. Онази нощ се появи този мъж, който беше може би своите късни 20 години. В секундата, в която влезе, и той започна да издава тези странни звуци, които звучаха като крещене, но не чак толкова силно. Помислих си, че най-вероятно този човек има някакво заболяване. Всъщност моят брат има заболяване, така че моментално се чувствах на човека. Той започна лека по лека да се доближава до касата, като през цялото време лицето му беше срещу моето, но очите му гледаха нагоре към тавана. Почувствах се толкова неудобно. Наистина нямах абсолютно никаква идея как да се справя с това. Опитах се да говоря с него, но той отговаряше само с някакви странни звуци. Непрекъснато проверявах отвън дали пък не е с някой, но отвън нямаше никой. Също така на паркинга не бяха паркирани никакви коли, така че предположих, че най-вероятно е вървял пеш. Той стоя там толкова дълго, правейки тези странни звуци, гледайки към тавана, че се опитах да го изгоня, като просто му дам пакет с чипси, и това е. По едно време даже започнах и да търся за някакъв телефон, на който мога да се обадя, за да може да му се помогне. Изведнъж обаче просто и така той се обърна и излезе от магазина. Чувствах се ужасно за човека, но в напълно същото време бях и малко ужасен. Половин час по-късно телефона звъни. Вдигнах и отново чух крещенията на човека от по-рано. Хвана ме неподготвен, нямах абсолютно никаква идея какво да си мисля. Предположих, че това може би е някакъв вид пранк. Затворих. Започнах да се паникьосвам. Непрекъснато гледах отвън през прозорците, за да мога да видя дали има някой. Най-накрая стана 4 през сутринта и човека, който работеше след мен, дойде. Най-накрая можех да си вървя. Това вече не беше мой проблем. Прибрах се, оставях моите неща на масата и бях готов да си легна. Телефонът ми звъня преди да бях готов да си легна. Побиха ме тръпки. Защо някой въобще би се обаждал в 4 сутринта? Предположих, че най-вероятно са лоши новини. Усмелих се и вдигнах телефона и чух човека отново. Стомахът ми се свиваше все повече, докато го слушах как прави тези странни крясъци. Едва успях да затворя след това. През цялата вечер имах усещането, че някой ме наблюдава, дори и когато шторите ми бяха спуснати. И се кълна, че на няколко пъти чух как странни звуци идват от моята къща. Отказах се от идеята да спя доста бързо. Не мигнах и веднъж, докато слънцето не започна да изгрява. Изминаха няколко седмици и вече бях забравил за инцидента, докато един ден слязох в мазето ми и видях, че на пода е пълно с разхвърляни хартийки навсякъде. Отворих гардероба на мазето и видях, че целите стени са били изписани. 7-Eleven беше написано на стените, заедно с 7-Eleven, на който работех, и адреса на моята къща.
Най-страшната част обаче, в гардероба беше пълно с остри ножове. Първоначално всичко беше много просто. Това беше просто някакъв невинен човечец. След това се превърна в пранк и накрая стана нещо дори още по-ужасяващо. Той е живял в мазето ми за Бог знае колко много време и съм благодарен на Господ, че поради каквато и да е причина, той е решил да напусне един ден. От тогава не съм го виждал. Единственото нещо, което мога да кажа е, че този човек е опасно болен. Бях на 13 години. Моята стая беше може би най-изолираната в цялата къща. Комбинирайте това с лудо въображение и можете да си представите как през по-голямата част от вечерите стоях буден до доста късно, уплашен и парализиран, без възможността да заспя. Моята стая беше в отделен етаж от къщата, точно срещу стаята на моите родители. За мое най-голямо съжаление те нямаха възможността да чуят през нощта какво става в моята стая. Беше си обикновена нощ, малко дъжд, но нищо чак толкова голямо като примерно буря. Събудих се и погледнах към моя будилник и видях, че е 2 часа през сутринта. Още в началото започнах да се чувствам неудобно, но не знаех защо. След това се погледах около стаята ми и видях, че пред моето легло има нещо кръгло. Беше сянката на нещо близо до леглото ми. Сърцето ми започна да топти супер силно, но после осъзнах, че това е просто моята шапка. Понякога си закачах шапката на един от дървените стълбове на леглото. Заспах отново. Половин час по-късно се събудих отново и отново бях леко уплашен от сянката близо до моето легло. Мозъкът ми се събуди напълно и осъзнах, че отново това е просто моята шапка и няма какво да се страхувам. Тази ситуация се случи още веднъж онази вечер, отново около половин час по-късно. Събудих се и пак се стреснах от сянката пред моето легло. Започнах да ровя долу по пода, опитвайки се да намеря моята бутилка с вода, защото бях жаден. Намерих нещо, но не беше моята бутилка с вода, беше шапката ми. В този момент усетих как моето сърце буквално потъна и стигна до моя стомах. За малко не паднах от моето легло, докато се опитвах да включа лампата в стаята ми. Моята лампа освети фигурата на човек, който се подаваше над моето легло. Изкрещях колкото се може по-силно за моите родители. Излязох от моята стая, започнах да тичам надолу по стълбите. Човекът за малко не ме изграбчи, но аз успях да избягам от него и да стигна до стаята на моите родители. Събудих баща ми, той веднага взе своята полицейска палка изпод леглото и започна да тича към моята стая, но беше твърде късно. Когато отново пристигнахме в моята стая, прозорецът беше отворен и човекът го нямаше. Очевидно човекът беше слязал по покрива на вътрешния двор и оттам беше успял да избяга на време. Една от първите работи, които някога съм работил, беше като рецепционист в киносалон. Беше си окей работа като за 16 годишен. На тази работа доста често ще се занимаваш с много хора, така че до време на време ще се натъкнеш на някои извратеняци. Аз имах един такъв случай с един такъв извратеняк и за тази ситуация все още сънувам кошмари. Тогава беше понеделник, 11 часа вечерта и последните 2 филма, които ние бяхме пуснали, бяха на път да превършат и това беше по-рано от обичайното. Аз бях единствения, който работеше онази вечер, освен Кати, жената, която продава пуканките, и киното беше на път да затвори. Цъках си на телефона, докато Кати не ми каза да забърша пода. Тя ми каза, че по това време ще излезе и ще се върне час преди затварянето. Аз се забързах с чистенето на пода и след това се върнах към моя телефон. По принцип доста често бях оставян така, сам в киното, но и тогава се страхувах най-много, че може евентуално да стане нещо като обир. Изведнъж чух как вратата на киното се отваря с всичка сила. Започнах гледам към коридора, надявайки се, че това може би е Кати. Извиках името на Кати, но пред мен се появи някакъв човек на средна възраст с кафяво яке и веднага впери своя поглед в моя. Веднага казах на човека, че затварям и че е по-добре ако си ходи.
Той просто млъкна и ме погледна с тази заплашителна физиономия, все едно беше в някакъв филм с престрелки. След това измрънка нещо, не успях да чуя точно какво каза, но мисля, че каза нещо от рода на Кати тук ли е? Казах му, че тя не е тук и след това той каза просто ще отида да седна там за малко. По принцип съм от хората, които избягват конфронтации, така че нямах смисъл да му кажа да напусне. Отново се върнах към моят телефон или поне се преструвах, че съм зает с него, но всъщност пишех на Кати, че има някакъв странен типаж, който чака за нея. За мое най-голямо съжаление, на съобщението му отне супер много време докато се изпрати, а и бог знае колко време щеше да отнеме докато Кати всъщност го прочете. След като текста най-накрая се изпрати, осъзнах, че човекът вече беше седнал на пейка, която беше точно срещу мен и ме гледаше. Исках да покажа някакси на него, че това очевидно ме притеснява и ме дразни. Затова станах и седнах на пейка, която беше точно срещу стена, така че да не може той да ме гледа право в лицето. Голяма грешка. Какъв тъпак само. Тогава не осъзнавах, че така му давам пълна свободия да прави каквото се иска, без да го наблюдавам. След време осъзнах, че това е голяма глупост и се върнах отново на стълбището, но той го нямаше вече. Кати се върна точно когато последните хора си тръгваха от киното. Аз я разказах за странния човек, който я чакаше и тя ми каза, че е забравила да затвори вратата по погрешка. Прекарах останалата част от моята смяна просто да чистя салоните. Кати искаше да направя една последна услуга на нея преди да си тръгна. Да занеса ковата за мопа и метлата обратно в склада. Така че направих и това, което тя искаше. Влязох в склада, започнах да вървя надолу по циментовите стълби и спрях. Зад един от бойлерите в склада можех да видя перфектно ръката на някакъв човек, която се беше свила въгъла. Беше напълно същия човек от по-рано. Очевидно се опитваше да се скрие. Аз се направих, че не съм видял това, оставях нещата и започнах да се катеря нагоре по стълбите. След това заключих вратата и започнах да тичам към Кати. Тя погледна след това записа от камерите и тогава нещата станаха доста плашещи. Камерите са уловили времето, по което аз се криех от човека. Той е станал и след това е напуснал киното. Кати беше очудена и заяви, че това е нейният бивш съпруг. Усетих как сърцето ми буквално се заби в земята и започнах да свързвам едно и две заедно. Аз я убедих, че долу със сигурност има някой. Тя извади своя телефон и не набра 911, а нейния бивш съпруг, докато излизаше навън. Аз я последвах, понеже се страхувах сега да стоя сам в киното. Катя започва да се планира, понеже нейният бивш съпруг буквално и затвори. Тя се обади на полицията и това, което им разказа, ме шокира и ужаси. След като тя затвори телефона, тя беше планирана и започва да ме извежда далеч от киното. Тя ми разказа, че нейният бивш съпруг бил там, защото искал да я избави от някакъв човек, който заплаши, че ще я убие поради каквато и да е причина. Полицията се появи. Сирените сега бяха по-силни от всякога. Около може би 4-5 минути по-късно те излязоха, като бяха хванали някакъв човек, който мязаше на италиански моп. Катя никога повече не се появи на работа и никога не успях да разбера предисторията напълно. За известно време бях може би най-готеният пич в цялото кино, имайки справи, че бях свидетел на това, но ако трябва да бъда честен, бях малко оттъжен, че не успях да разбера какво наистина се е случило, понеже наистина бях заинтересован в тази история. Никога повече не видях Кати, нейния бивш съпруг или пък онзи италиански мафиот, който най-вероятно щеше да ме убие. Моето име е Николас. В момента съм първа година в колежа, което със сигурност не прави моята история по-различна от останалите такива. Съвсем наскоро бях скъсал с моята дългогодишна приятелка и затова започвах да използвам Instagram отново. Започвах да си пиша с това русо момиче на име Стефани, с което наистина имахме много общи неща. Също така ходяхме в напълно същия колеж. И двамата обичахме да четем, да гледаме филми, имахме даже и същото чувство за хумор. Една вечер и бях предложил да отидем и да гледаме филм заедно на киното и тя прие, каза, че е невероятна идея, че ще ме забере с колата си. Така че в 9 часа вечерта стоях на уговореното място и чаках за Стефани да дойде близо до един съседски блок в студа.
Тя ми каза да споделя моята локация с нея и аз и така направих. След може би около 20 минути се появи някаква червена кола надолу по улицата и започна да се доближава до мен. Тя спря точно пред мен и след това прозорецът на предната врата се отвори бавно. Беше някакъв възрастен мъж, не беше Стефани. Той ме попита какво правя тук толкова късно, което първо на първо беше супер странно. Все пак аз му отговорих, че чакам за някой. След това той ме попита дали чакам за Стефани и аз му казах: да, откъде знаете? Той ми каза, че той е нейният баща и че ще ме закара до нея. Реших преди да взема каквото и да е решение за тази ситуация да го погледам малко по-хубаво. Ако трябва да бъда напълно честен, ми изглеждаше твърде старчък, за да бъде нейн баща, или който и да е баща, честно казано. Така да, все пак не съм идиот, когато стане въпрос за странни ситуации. Затова я го попитах: защо тя не ми каза, че вие ще ме заберете? Човекът в колата ми каза, че няма абсолютно никакво доверие на което и да е момче да излиза просто и така с неговата дъщеря, и затова сметнал, че ще е по-добре, ако бъде сигурен. Погледна го отново и не казах нищо. Просто се обърнах и започнах да вървя в противоположната посока. Той започва да крещи: хей, хей! Сякаш беше изненадан, че просто и така си тръгвам, но аз не му обърнах внимание. Слушал съм твърде много истории с отвличания, за да знам къде това евентуално може да отиде. Отдалечавах се все повече и повече от колата му, когато чух как тя стартира. Уплашен се обърнах, за да видя дали той пък няма да започне да ме преследва, но видях, че той си тръгва и завива наляво. Бях успокоен. Можех да се прибера на спокойствие. Продължих да вървя към моя кампус и бях на път да завия, когато съм напълно убеден, че забелязах от другата страна на улицата напълно същата кола от преди малко. Опитах се да видя дали пък той не е вътре в колата, но стъклата бяха твърде тъмни, за да се види каквото и да е, а и нямаше включени светлини наоколо. Опитах се да изглеждам така, но не съм чак толкова подозрителен и просто продължих да вървя към моя кампус. Докато вървях до моя кампус, получих съобщение от този така наречен профил Стефани. Нейното съобщение гласеше: защо не се качи в колата на моя баща? Аз игнорирах този текст и просто продължих напред живота си. Стигнах до една интерсекция и започнах да бягам буквален спринт до моя кампус. Бях само на няколко крачки до вратата, когато чух стъпки. Първоначално си помислих, че си фантазирам, но когато чух нечия обувка да рита малко стъкло, знаех, че това не е фантазия и че това е самата реалност. Опитах се да се скрия и се скрих зад един ван и започнах да слушам малко по-внимателно към коя посока се насочват стъпките. Докато слушах по-внимателно, съзнах, че никога не бях спрял да споделя моята локация с Стефани, така че той знаеше къде съм аз. Видях го. Беше напълно същия човек от колата от преди малко. Беше само на 2 коли разстояние от мен и каза нещо, което не успях да разбера, но беше нещо от рода на: хайде, покажи се, ще те заведа при нея. Той беше може би на около 60 години или пък нещо такова, така че нямаше абсолютно никакъв шанс да ме настигне, ако бях спринтирал. И това и направих. Така го загубих лесно и успях да се прибера безопасно в моя дом. Та когато се прибрах, моят съквартирант не беше там, така че нямаше с кой да говоря за тази ситуация. Мъжът, който ме преследваше онази вечер, ми изпрати още едно съобщение и то гласеше следното: ти малко скапано лайно такова, имаш късмет, че се измъкна, иначе щях да ти разпоря скапания задник. Откакто се помня, винаги сме имали една от онези стари уиджи дъски, които не правят нищо освен да седят в килера и да събират прах. Честно казано, винаги съм се чудил какво представляват тези неща. Имайки си предвид кутията, винаги е изглеждала като ужасна настолна игра. Един ден обаче аз разбрах какво наистина представлява уиджи дъска и много исках да играя. Затова накарах и моя по-голям брат да играе заедно с мен, въпреки че той първоначално беше против идеята. И двамата поставяхме своите ръце върху сърцевидната фигурка и започнахме да питаме доста клиширани въпроси от рода на: има ли някой там? Или можеш ли да ме чуеш? За жалост нямаше кой знае колко голям ефект.
Освен брат ми от време на време шеговито просто да помръдва малко сърцевидната фигурка, но това беше. Нещата очевидно не работеха, затова прибрахме Уиджи дъската и след това я върнахме обратно в килера. Реших да се разровя малко повече за това как всъщност тези дъски работят. В онлайн намерих, че много хора казват, че перфектното място за това да си играеш с Уиджи дъска е в тъмна стая, осветена от нищо повече освен малки свещички. Затова една вечер, когато моите родители не бяха вкъщи, аз взех може би около 6 или 7 свещи, запалях ги и отново убедих моя брат да опитаме само още веднъж. Решихме да пробваме този път в кухнята, като разбира се всички светлини бяха изключени. Аз отново попитах, има ли някой там, и сърцевидната фигура започна да се движи. Аз казах на моя брат да спре да се шегува, но той каза, че няма нищо общо с това. Казах на брат ми да си махне ръцете от фигурата и той го направи, но тя продължи да се движи. Брат ми си помисли, че аз шегувам с него, но мен не ме интересуваше чак толкова много. Фигурката най-накрая се спря на думата «да». Аз бях само на 9 тогава, така че вече се бях насрал. Сега брат ми трябваше да поеме щафетата. Той отново сложи своите ръце на фигурата и след това попита въпроса: «Ти добър призрак ли си или лош?» Фигурата започна да се мести отново и се спря на думата «не». Вече не издържах. Моментално се качих в моята стая. Брат ми обаче продължи с тази така наречена игра. Докато бях горе в стаята си, все още продължавах да чувам неговия глас, макар и сега малко трудно, докато не го чух как крещи. Започнах да слизам надолу по стълбите и когато стигнах, видях, че брат ми държи своята фланелка нагоре и че на корема му има рана. Рана, която все едно беше направена от ногтите на диво животно. Той ми каза моментално да направи огън в огнището и аз, разбира се, послушах. След като огънят беше готов, той хвърли Уиджи дъската в него. Тя започна да гори. Брат ми каза да не говоря за това с който и да е. От тогава не сме ползвали Уиджи дъска. Беше Хелоуин през 2007 година. Тогава аз бях първа година в колежа. Тогава бях излязъл навън с моите 3 приятели – Иван, Райан и Джеси. И 4-мата бяхме облечени като герои от Супер Марио. Аз се бях проблякал като Луиджи, след като бях вторият най-висок в групата. Иван беше облечен като Марио, защото е къс и здрав. Не че Марио е здрав. Джеси беше облечен като Луиджи, след като е толкова висок. И Райан беше Ларио, защото той просто е много дебел. Тези костюми изглеждаха перфектни за нас. Проблемът на Хелоуин беше, че живеем в съседство, в което има доста голямо разстояние между къщите, което е може би най-лошото нещо някога. Разхождахме се може би в продължение на часове, събирайки лакомства. Торбата с лакомства, която носех вече, беше може би тежка около 20 кг и затова непрекъснато сменях ръката, с която я влачех. Краката започнаха да ме болят от толкова голямото вървене, което правехме, но нямахме намерение да спираме все още. Искахме да продължим за събирането на лакомства, докато нашите торби са пълни догоре. За наше най-голямо съжаление, по-голямата част от хората вече си бяха легнали. По-голямата част от вратите, на които чукахме, не се отваряха, така че смятахме да се предадем. Докато не стигнахме до една къща, пред която имаше огромна лилава кофа. Това беше сигурно най-невероятното чувство, което бях изпитвал от много време. Затова изтичах и се доближих до кофата, очаквайки тя да е пълна с лакомства, но тя беше празна, което беше най-лошото усещане някога. Бях на път да се предам и просто да се разотиваме, когато изведнъж чухме чукане по един от прозорците на къщата. Обърнах се и не видях нищо първоначално. Вместо това чух глас, идващ от къщата, който ни каза «Чакайте!». Вратата се отвори и от къщата излезе някакъв възрастен мъж, може би на около 40 години, вече плешив. Той започна да ни говори нещо и ни каза да влезем вътре, за да може да ни даде още лакомства. Аз му отвърнах, че можем просто да изчакаме тук отвън, но той каза
Глупости, хайде влез, ще ви дам още лакомства. Иван обаче се намеси и каза: всичко е наред, хайде да, нека да вървим. Аз се извиних на човека и се сбогувах с него, но той не отвърна и просто започна да ни гледа, докато ние се отдалечавахме. Честно казвам, се чувствах малко зле за човека, но в същото време той изглеждаше странно. Така че сметнах, че съм се измъкнал от доста неприятна ситуация, в която евентуално можех да попадна. Решихме да подминем няколко от съседските къщи на този човек, за да може да се отдалечим още малко от него. Сега се прибирахме, или по-скоро се доближавахме до къщата на Джеси, минавайки през резерват. По едно време Райан спря да се движи и аз се обърнах, за да видя какво не е наред, и той ми каза, че е чул как някой се движи в дърветата близо до нас. Сега това се случи преди всички телефони да имат фенерчета, така че не че имахме варианта просто да ги включим и да започнем да търсим за някой в дърветата и в храстите близо до резервата. А и също така, защо въобще някой от нас би си помислил, че някой наистина ни преследва? Аз казах на Райан точно това, че може би е било куче, котка или пък някое друго животно, което просто се е движило и е правило шум. Знам, че това звучи малко странно, но в подобни ситуации, в истинския живот, ти винаги започваш да си мислиш първо за най-логичната възможност. Трябваше да придружа Райан напред към пътя, за да мога да го успокоя. Продължихме да вървим след това, бяхме изминали известно разстояние от резервата и тогава аз и Иван също чухме този звук, за който Райан говореше преди малко. Изведнъж Иван се обърна и започна да крещи на преследвачи, че ако не спре да ни преследва, ние ще го пребием до смърт. Разбира се, аз знаех, че той блофира, може да го чуя в неговия глас, просто той беше притеснен и изплашен. Чухме счупването на малък клон близо до нас. Това беше момента, в който аз, Райан и Джеси започнахме да бягаме. Иван обаче остана, първоначално готов да конфронтира преследвача ни, но след като видя, че и тримата се бяхме махнали оттам, реши да направи същото като нас. Започнахме да тичаме надолу по улицата в тъмнината и се кълна в Господ. Зад себе си чувах може би около 2 или 3 чифта стъпки, доближавайки ни. Най-накрая успяхме да се доберем до къщата на Джеси. Минахме през задния двор на къщата и след това влязохме през задния вход и вече бяхме в безопасност. Решихме да поговорим за това какво по дяволите току-що се случи. Надникнахме през завесите на прозорците на къщата на Джеси и не видяхме никой. Докато стояхме в хола, по едно време чухме как вратата за задната веранда на къщата се отваря. Решихме, че ще е по-добре, ако се въоръжим с нещо, и изкарахме няколко кухненски ножове. Джеси включи светлините на неговата задна веранда, но там нямаше никой. Точно тогава вратата се отвори и четиримата изкрещяхме като животни, готови да нападнем нашия преследвач, когато осъзнахме, че това са просто майката и сестрата на Джеси. Джеси обясни на двете ситуацията, но я накара да звучи много по-недраматично от това, което всъщност беше наистина. След това аз и Иван се прибрахме и решихме просто да забравим за това и да поспим малко. В 12:30, напълно същата вечер, получих доста притеснително съобщение от Джеси. То първоначално гласеше: "Не е била майка ми". Аз му отвърнах: "Какво?" След това той ми написа: "Майка ми не е била в задната веранда". Аз започнах да натискам все по-трескаво бутоните на моя телефон, опитвайки се да разбера какво има предвид той. Какво имаш предвид? Джеси след това ми написа, че майка му и сестра му никога не са били в задната веранда онази вечер. След това аз му написа веднага да провери своята задна веранда. Той ми каза, че е направил точно това, но не е имал никакъв резултат. Майка му вече се била обадила на полицията всъщност и той е разказал абсолютно всичко, включително за онзи подозрителен човече, с който ни беше поканил в неговата къща, за да може да ни даде още бомбони. Полицията разследва случая, но наистина нямаше никакви доказателства или пък улики, така че случаят доста бързо беше заключен.
И нищо повече не се случи. Никой повече не реши да влиза в къщата на Джеси или пък каквото и да е, и просто се превърна в поредната ми хелуинска легенда. Да си разносвач на пица със сигурност не е лесна работа. И аз го разбрах от моите преживявания, докато все още работех тази работа. Много често всъщност би се натъкнал на доста шантави работи. По онова време работех нощна смяна, което означаваше, че винаги или почти винаги ще затварям мястото с моя шеф. Беше късна петъчна вечер, беше може би някъде около 9 часа вечерта, около половин час преди затварянето на мястото. Потеглих към следващия град. Пътуването за доставянето на поръчката ми отне може би около 15 минути. Беше просто странно, пътят беше ненужно дълъг и водеше до някакво изолирано местенце на пътя на нищото. Осъзнах, че се доближавам до някаква къща близо до река. Изглеждаше така все едно абсолютно всяка светлина в къщата е включена и от къщата се чуваше голямо количество музика. Доста голяма партия се беше спретнал там, но видях само 2 коли паркирани близо до помещението, или поне това, което аз успях да видя. Като цяло тази собственост беше доста широка, та слязох от колата и започнах да се доближавам до входната врата и забелязах, че тази къща е чисто нова. Звъннах на звънеца може би около 2 или 3 пъти, понеже музиката беше толкова усилена. Но гарда ми беше напълно свален, когато вратата се отвори от 2 млади момичета, може би на около 20 години. Едната беше брюнетка, а другата беше с руса коса и нямаха почти никакви дрехи по себе си. Блондинката взе пицата, докато брюнетката ми даде 20-тачка. Бях на път да попитам къде са всички, но и брюнетката ме нарече сладък и ме попита за моя телефонен номер. Смятах, че най-накрая ще ми се отвори късмета. Бях на път да се опитам да се самопоканя, както мога да го кажа на това партия, но брюнетката го направи за мен, за което бях доста благодарен. Започнахме да вървим из хода да се насочваме към втория етаж и веднага усетих ужасната воня, която се беше разнесла навсякъде из хола, и също така забелязах, че нямаше абсолютно никой там, но не ме интересуваше чак толкова много. Двете момичета започнаха да ме насочват към стълбите нагоре към втория етаж. За жалост обаче тази история няма да се насочи към посоката, към която може би някой от вас се е надявал да се насочи. Бях буквално на второто стъпало, когато чух ужасяващ крясък отгоре. Моментално погледнах нагоре, в шок, след това към двете жени. Едната очевидно измърморена, другата думата «мамка му». В този момент не знаех какво да правя, но просто знаех инстинктивно, че просто трябва да се махна оттам възможно най-бързо. Започвах да тичам. Може би си обърна главата над около 20 пъти преди да се качи в колата ми, да я запаля, след това да се върна на пътя и да се махна оттам веднъж и завинаги. Вече бях в колата и погледнах в огледалото си и сега не се шегувам. На прозорците в къщата имаше може би около 20 глави, които гледаха право в мен. Обадих се на полицията моментално след това, разбира се, и те ми казаха, че ще разследват мястото. След известно време някакъв детектив ми се обади и ми каза, че мястото е било чисто ново и че който и да е бил там вече го е напуснал. Това всъщност не ме изненада чак толкова много. През напълно същата вечер, когато се обадих и на полицията, получих съобщение, което гласеше «Знам къде работиш». Това веднага ме накара да се откажа от моята работа като пицар. След като споменаха на полицията, че може би имало заложник в къщата онази вечер, те дойдоха в моя дом и ми зададоха няколко въпроса. От тогава си смених и телефонния номер, защото не искам да имам нищо общо с тези хора и с това, което са направили. Искам просто да продължа да живея остатък от моя живот в спокойствие. Когато бях малък, много обичах да прекарвам време с моят братовчет Тайлър. Ние посещавахме нашите къщи взаимно непрекъснато,
но по-често прекарахме време в къщата на Тайлър, след като той имаше по-готината къща, както мога да го кажа. Тогава по нашето време децата всъщност правяха нормални неща и не бяха по цял ден на своите телефони. Ние примерно обичахме да играем на играта Криеница. Много обичахме да играем Криеница, особено през вечерта. Та една вечер, когато и двамата бяхме на 9 години, родителите на Тайлър бяха заминали някъде, ако не се лъжа беше в Орландо Сити, и по-големият брат на Тайлър на име Джо беше назначен, за да може да ни наглежда. Измина може би около час и половина и Джо каза, че ще излезе навън и да не казваме на неговите родители. Честно казано, това беше плюс и за Тайлър и за Джо, понеже първо, Тайлър обичаше да има цялата къща за себе си и второ, Джо просто мраташе да стои в къщи по цяла вечер. Когато Джо напусна, вече беше може би някъде около 9 часа през вечерта. Ние се наядохме и след това сметнахме, че ще е перфектното време да играем Криеница отново. Къщата на Тайлър и на Джо беше доста масивна, така че изборите за криене бяха доста големи. Започнахме първо в мазето на къщата, където Тайлър трябваше да брои. Имахме едно правило обаче, което гласеше следното: не може да използваме светлини в къщата, можехме да използваме само тези на фенерите. Това правило се създаде, понеже просто правеше играта по-готина. Веднага след като Тайлър започне да брои, аз излизах от мазето и веднага се насочих към втория етаж на стаята. Там имаше няколко купчи на стаи, които така и не бяха използвани, така че сметнах, че ще е най-добре ако се скрия в някоя от тях. Скрих се в една от тях, покрих се с няколко купчи на турби и одеяла. Оставих също така вратата на стаята отворена, за да мога да избегна издаване, че съм се скрил точно там. По едно време чух стъпките на Тайлър. Стъпки по стълбите. След това някой влезе в стаята. Можех да чуя скръсъчите стъпки на Тайлър сега, все по-близо и по-близо до мен. Тайлър се насочи първо към първия гардероб в стаята, след това към втория. След това се насочи към бюрото в стаята, отвори всички чекмеджета и започна да ги разхвърля, все едно търсеше за нещо. Бях объркан. След това, от коридора в къщата, чу гласа на Тайлър, който подигравателно се опитваше да звучи сериозно, казвайки ми, че рано или късно ще ме намери. Устата ми се отвори широко, когато осъзнах какво се случва. Махнах леко одеялото, с което бях покрит, за да видя какво прави той. Това не беше Тайлър. Веднага разбрах това, просто беше твърде висок. Това си беше обикновен възрастен мъж, но не беше Джо. И не беше баща му. Изведнъж обаче човекът замръзна като статуя, когато чу гласа на Тайлър и неговите стъпки как се доближаваха до стаята. Той се скри въгъла на стаята. Секунди по-късно Тайлър влезе в стаята с своето фенерче и започна да го осветява във всички възможни посоки, опитвайки се да ме намери. Аз просто се надявах светлината да не улучи ъгъла, в който се криеше човека, защото тогава щеше да е гейм овър. По едно време снопът от светлина се насочи точно към място, където аз се бях скрил. Не съм напълно убеден дали Тайлър знаеш, че съм там или не, но все пак аз просто се показах по мое желание. Тайлър започва да се смее, казвайки, че ме е намерил. Аз започвах да се смея фалшиво и така нататък, знаете. Просто се предадох доброволно. Исках да спестя всичко това на Тайлър, той просто не го заслужаваше. Лека по лека започнахме да излизаме от стаята. Аз сложих ръката си около неговото рамо. Сега бяхме на половината път надолу по стълбите. До сега нашият разговор беше напълно нормален, но тогава аз му казах всичко. Казах му, че има човек, който се крие в неговата стая и започнахме да бягаме. Излязохме от къщата. Та, както вече споменах, и двамата тогава бяхме само на 9 години, така че най-умното нещо, което можехме да направим, е да изтичаме до съседната къща и да помолим жената, която живее там, да се обади на полицията за нас. Спомням си случката доста добре всъщност. Патрулка спря близо до къща на Тайлър, двама полицаи излязоха и минути по-късно и двамата излязоха отново, бутайки пред себе си човека, който вече беше с белезници.
и го вкараха в полицейската патрулка. Чувството просто беше невероятно, дори и за 9 годишен. Моето най-близко семейство винаги обичало да организира големи празненства по време на Коледа. Историята се развива през 2012 година. Тогава живеехме в двуетажна къща и първият етаж винаги беше даван под наем от баща ми, за да може да живее някой друг. Тогава се беше настанил на първия етаж един обикновен човечец, който беше на 30 години, от мъжки пол и беше предимно тих и спокоен. От точно такъв човек се нуждаехме ние, човек, който няма да създава проблеми или пък много шум. За наше най-голямо съжаление бяха изминали само няколко дена, откакто той се беше нанесъл да живее на долния етаж и започва да се създава доста шум. Примерно по средата на вечерта от нищото започваш да чуваш по няколко отваряния и затваряния на входната врата. Имаше много крещене и много викане. Баща ми, разбира се, не можеше да издържа това повече. Затова една вечер слезе долу и се опита да го накара да намали децибелите и просто да види от какво се създава целият този шум, защото не правеше абсолютно никакъв смисъл цялото това. Тогава и баща ми започва да развива съмнения за човекът, който живееше на долния етаж. Нека обаче преминем към коледната вечер. Празненството беше доста обширно тогава. Около масата бяха наредени общо 20 стола. Всички 20 стола бяха заети. Моя чичо Джон е доста голям пушач. Той е буквално пристрастен към цигарата, ако питате мен. Даже бих смятал, че той ще се омъжи за тях, ако въобще е възможно това. Така че той прави няколко курса, в които излиза навън, за да може да пуши. След главното ястие той отново излезе, за да може да пуши, но направи грешката да си остави телефона на масата. Той извъня няколко пъти. Баща ми нареди да взема телефона на моя чичо и да му го донеса. И аз, разбира се, послушах и го направих. Взех неговия телефон и започнах да се насочвам навън. Започнах да се насочвам към входната врата, но тогава осъзнах, че вратата за задния двор е отворена. Долу в хола имаше общо 3 врати. Едната, разбира се, беше за главния вход, другата беше за помещението долу и третата беше за задния двор. Помислих, че може би чичо ме излязъл там да пуши, затова се насочих натам. Очаквах да видя там моят чичо, но той го нямаше никъде. Вместо това видях, че вратата на бараката отвън е отворена. Но не можех да разбера какво въобще ще прави чичо ми там. Телефон продължаваше да звъни между другото. Изведнъж от бараката излезе някой. Беше мъж със сигурност. Той започна да се доближава до мен бързо. Бях убеден, че това е чичо ми, защото сметнах, че иска да си вземе телефон и да поговори с този, който му звънеше, но не беше той. Когато човекът ме доближи достатъчно, за да мога да видя лицето му, осъзнах, че това беше човекът, който живееше на долния етаж. Начинът, по който този човек обаче ме доближаваше, намерих го за доста заплашителен. Затова и започнах да тичам обратно. Точно преди да ме доближи достатъчно, затворих вратата в лицето му. Изтичах от другия вход и видях, че навън е моят чичо Джейк. Опитах се да му разкажа за това, което току-що се беше случило, че човекът, който живее на първи етаж, се опитал да ме хване, но чичо ми не е от хората, които приемат това, което казвам на сериозно. Също така не е човекът, който влиза в конфронтации, побоище или каквото и да е от сорта. Все пак аз останах до него, докато той си спуши цигарата, за да мога да се чувствам по-в безопасност, предполагам. След това и двамата се върнахме на празничната трапеза. Разказах на баща ми за това, което се е случило и за миг цялата маса утихна. Баща ми очевидно не искаше да проваля настроението на останалите, затова ми каза да изчакам докато всички се разотидат и след това да поговорим за това. Баща ми изчака всички да си тръгнат, за да може да провери какво се случва. Опита се да намери съседа, но той не отговаряше. Също така провери и бараката и ми каза, че вратата й е била затворена.
Та след като всички се разотидоха, започнахме да се приготвяме за лягане с моето семейство. Аз реших да спя в хола, близо до огнището и коледната елха, защото ми харесваше светлината, която тези две неща издаваха. Реших да гледам коледен филм. Предполагам, по едно време съм заспал, докато съм го гледал. По едно време се събудих от някакъв шум. Все пак, помислих си, че може би е някой от членовете на моето семейство, независимо дали това ще е баща ми, майка ми или сестра ми. Погледнах към часовника. Вече беше 1 през сутринта. Огънят също така беше започнал лека по лека да угасва. По едно време чух обаче друг звук. Звучеше така, все едно нещо беше паднало от елхата. Но тя си беше в напълно същото положение, в което винаги е била. След това се обърнах на другата страна и над себе си видях силуета на човек, който се беше извисил над мен и ме гледаше. Разбира се, моята първа реакция беше да изкрещя и след като осъзнах, че това не е баща ми, а по-скоро човекът от долния етаж, започвах да крещя отново и се опитах да избягам. Човекът покри устата ми с неговите ръце, но смятам, че осъзна, че вече твърде късно. Всеки щеше да чуе моят крясък за помощ. Той започна да тича надолу по стълбите преди баща ми да изляза от стаята си. Баща ми се опита да го хване навън, но той влезе в колата си и вече беше отпрашил. За мое най-голямо щастие, моите родители все още имаха копия на неговото ID и на друга важна информация, така че успяхме да го проследим и след това да го вкараме в съда и накрая в затвора. Спечелихме делото доста лесно, той просто нямаше с какво толкова, което можеше да се защити. И все пак, въпреки че тази история има щастлив край, това не означава, че преживяването, което изпитах, не беше по-малко ужасяващо, а напротив, това беше може би най-страшен момент в моя живот. Приятелчета, пожелавам ви весела нова година и много късмет и щастие през новата година и чао!